Добър ден на всички. Благодаря, че се отзовахте на нашата покана. Темата за нашата среща е двояка. Първо да се почерпим с чаша вино за предстоящите празници. Нашия клуб не че има какво много да се черпиме, но във ваше лице ние тук в клуба чувстваме една подкрепа. Малцина са от вашата гилдия, тези, които не разбират в последните години какво се случва с нашия клуб и не го отразяват по правилен начин. Искрено благодарим на всички журналисти, които в последните наистина 5 години отразяват достоверно ситуацията в нашия клуб. Това е от една страна. Разбира се, по-важната тема е да представя нашия продукт, то сърца за ЦСКА, карта за отстъпки. С някои думи да се върнем хронологично. Миналата година, септември месец, ако не се лъжа, представихме тази наша инициатива, карта за отстъпки 100 сърца, която включихме 50 фирми, които ни дават отстъпки, пък тази карта ние продаваме на нашите фенове. Голяма радост е за нас, тук за свършената работа, разбира се, че успяхме за втора година да направим този наш продукт, което говори за устойчивост на идеята ни и разбира се тези 50 фирми, част от които са национални брандове, намериха в нас добър партньор и добра работа и за тях, и за нас. Това е комплимент за нас. Кой знае, сред тези 50 фирми може и да намерим наш рекомендател, наш спонсор за бъдеще, така както магазини ProMarket станаха част от нашия колектив. Няколко думи и за самата карта. За разлика от миналата година тя ще струва 20 лева. Може да бъде намерена онлайн в нашия сайт и в нашия специално организиран сайт. Може да бъде намерена в фен магазина на армията. Може да бъде намерена в магазина в спортната ни зала и разбира се в офисите на клуба. От днеска тя може да бъде поръчена онлайн, а след 5, защото валидността и започва от 5 януари следващата година, ще може да бъде намерена на тези места, които споменах вече. Това е вкратце. Разбира се, можем да отговорим на въпроси както за картата, така и за дейността на клуба. Около мен са част от мъжкия и от женския отбор. Разбира се, след това може да задавате въпроси към всеки един член на нашия колектив.